Знаете ли, че един от най-красивите мостове в България е построен върху проклятие? Това е Дяволският мост над река Арда. Мястото е опасно. Буйните води разрушавали всичко, което хората се опитвали да построят там. През 16 век един млад майстор се заел с невъзможното. Той бил амбициозен, но и отчаян. Легендата гласи, че една нощ, докато умувал на чертежите, му се явил самият дявол. Той му предложил сделка. Щял да му разкрие тайната на вечния строеж. Но цената била жестока. За да издържи моста, майсторът трябвало да вгради в основите му сянката на първата жена, която му донесе храна на сутринта. Съдбата била жестока. Жената била собствената му съпруга. Майсторът изпълнил уговорката. Вградил сянката и в камъка. Мостът бил завършен. Той стои непоклатим вече 500 години. Но скоро след това жената на майстора започнала да линее. Тя угаснала бързо, сякаш животът ти бил изсмукан. Казват, че душата й е зазидана завинаги в студения камък. А ако погледнете отражението на централната арка във водата, точно попладне, ще видите лицето на този, който е сключил сделката с дявола.